Пернишката църква, ама работи в Америка. Ни изпрати парите да направим столби. Без да ни познава, без да ни е видял. Сашо му говорил за нас и той Бог му вложил сърцето. Тия стълби с него So our brother Брат from Тони, the church Чикаго живее. from nearby to Sofia, he is living now in the United States in Chicago, Чикаго там работи, да. and he sent some dollars to for the steps, and they have new steps. Беше голям проблем. Проблем, не можеш да се Като It is really hard without steps to come here И because the ground също ни помогна и за неделното долу ремонт на стаята. and Детската стая, къде. they have right now a Sunday school downstairs with the support of Друго всичко ние сме си го изплащали. and they only the families who are believers right now here in the village with their money they paid the building and they made it church. Най-важно да има верни хора. But the most important thing is people to be faithful. Ние сме се The building събирали, belongs to the church already? Yes. 5 години сме се събирали в къща. 5 years they have their prayer meetings and sermons in a private house. Yeah. После And then църквата ни беше 4 години там, където са храните при нас. Там беше църква. and after that the church was in the restaurant that we are eating. И накрая тука. And finally here. Точно когато да ни кмета на общината да ни изхвърля от там, дето вие се правите, свърши договор и не иска да го удължава. И аз съм моля на Бог, всички гостини съм молен, Бог да промисли да си една сграда. И аз тръгнах с колата надолу към Кричим да пазарувам нещо за къща. И гледам един човек на стоп, той беше учител дълго време в село. Учител и възпитател беше, ама по происход се Осиково, само че там живее. И той се връща пак в Осиково тук да работи.